Представям ви една от прикачните пръскачки на датския концерн Hardy. Що се струва да притежавате това бижу? Поради няколко причини. Първо, производство на един от най-реномираните производители на пръскаща техника в Европа, Hardy Дания. Второ, 70 години Hardy Дания обича да прави едно нещо, да произвежда пръскачката изцяло в своя си завод, естествено без гумите и електрониката. Трето, за разлика от другата конкуренция, всички пръскачки има смукателен филтър, но тук имаме и циклонен голям филтър след смукателния и след това отиваме до филтрите на всяка секция от пръскачката. Тоест, разтвора е толкова добре пречистен, че няма да имате никакъв проблем с задръстване, с отлагане по тръбите или с не спазване на нормата поради нечист разтвор към дюзата. Четвърто, Hardy започва своята практика преди 70 години с производството на тези помпи. Тяхно производство, сухи мембранни помпи, които елиминират риска от замърсяване на разтвора, ако ползвате бутални хидравлични помпи, при евентуално някакъв проблем с тях. Следващия пункт. Това е технология, това е продукт на Hardy, който вече се произвежда над 15 години. Тоест, доказана конструкция, доказана изпръскваща система и голяма популация в България. Имаме продадени за тези вече над 20 години, може би от порядъка на около 70-80-100 бройки от този модел. Една машина, която спокойно ще ви служи поне 15-20 години без да имате никакъв проблем по нейното обслужване. Това не е много хубаво за нас, защото сервиза пари от обслужването на тази пръскачка няма как да изкара, но винаги може да разчитате на нашите колеги, че са зад вас по отношение на обслужване, калибриране, пускане и обучение на тази машинка. Ние сме длъжни да се съобразим с вашите трудности, затова е и тази привлекателна цена, а именно 38 000 евро без ДДС. Имаме достатъчно машини на склад, избора е ваш, ще заложите на една машина, която безпроблемно ще ви служи поне 20 години. Не изпускайте шанса. А кой да ви предложи тази хубава машина? Обръщате се към мен и координатите са долу под това видео.